Тони Райт е мой гост днес. Говорим си за книгата му "Оставени в мрака", книга, която подробно ни разказва как заради еволюционна грешка имаме превес на лявото полукълбо над дясното, в резултат на което, за съжаление, по някакъв начин се спира по-доброто развитие на човечеството и на всеки един от нас. Цветан Пеневски превежда за нас. Продължаваме. Защо след като лявата, по-примитивната половина, тя взима превес? Защо надделява над по-добрата половина? Щеше да е много хубаво, ако беше така, но има два фактора. Първо, времето, което прекарваме в гората, където се е разширил нашия мозък. Тогава той е свикнал да работи на базата на тази много сложна биохимия, която идва от плодовете, които са консумирани. Когато сме изгубили обаче тази връзка, лявото полукълбо започва по-бързо да отива към примитивно състояние. Това състояние няма нужда от тази биохимия. Дясното има нужда от тази биохимия, тъй като не може да работи толкова добре без нея. Затова, работейки с по-бедна биохимия, която поощрява лявото полукълбо, знаете какво е? Отивате в Макдоналдс и лявото полукълбо вика "ура", докато дясното вече изпитва нужда от неща, които ги няма. Лявото полукълбо общо взето по-лесно се плаши от дясното. Дясното, като по-развито, няма този капацитет у лявото за дълбоки чувства. Затова ние ги изтласкваме. И това вече е класическия пример за уплахата в лявото полукълбо, което се опитва да избута настрани опита на дясното. И вече като имате това противоборство, е ясно защо е по-лесно за по-простото, по-примитивното полукълбо да придобие контролна функция и да надделее. Добре, но защо потискането на дясното полукълбо, което всъщност по някакъв начин спира човешкото развитие, води до това, което имаме днес? Ние живеем в едно технологично време, доста сме напред с развитието си и технологиите. Ако приемем, че това се е случило преди около 200 000 години и тогава е спряло развитието на мозъка, как всъщност постигаме толкова много неща с доминиращото ляво полукълбо? Няколко неща мога да кажа по проблема. Първо трябва да зададем големия въпрос: какво е развитието? Какво е прогрес? Защото може да кажете, да, имаме космическа програма, бяхме на Луната, но не може това да го откъснете от този хуманитарен, този индустриален ад, в който сме нагазили. Просто трябва да се погледне цялостната картина, защото ние нанасяме невероятна вреда, за да изведем 2-3 технологични чуда, нали, които не са достатъчно, за да компенсират вредата. И в допълнение, ние като биологичен вид много често се хвалим колко сме технологично напреднали, колко сме умни. Броя хора, от които идват тези идеи, е много малък. Те обикновено са хора с сериозни творчески способности, идващи от дясното полукълбо. Затова много въведенията, според мен, си идват от дясното полукълбо, а това какво правим с получената информация, обикновено го оставяме на лявото полукълбо да действа. И затова имаме прекрасни хора с прекрасни идеи, които идват от добрия капацитет на дясното полукълбо. И после имате лявото полукълбо, което казва: "О, от това ще стане чудесна ракета земя-въздух или чудесен телефон мобилен." Добре, това е напредък или е безумие? Това са важните въпроси, според мен. Така че да, създали сме някакъв вълшебен рок на изобилието от технологията, ама това помага ли ни? На нас всъщност смисъла на съществуването какъв е? Дали да търчим като идиоти, за да създадем малко технологично чудо, което да доведе до екологична катастрофа? Дали всъщност не сме изгубили реалната си цел и усещането за нея?
може би по-малко вреда ще нанесем, ако нямаме нужда от толкова много технология, за да се чувстваме добре. Това са само въпроси, аз нямам отговорите. Но просто не съм сигурен, че това, в което се намираме в момента, можем да го наречем прогрес. Знам, че говорим за еволюционни промени, за които са нужни стотици хиляди, милиони години, но все пак в рамките на един човешки живот искам да те попитам теб, защото ми каза по време на рекламата, че си веган, връщайки се към тази храна и тази връзка, която може би сме имали преди стотици хиляди години, нещо при теб промени ли се? Усещаш ли ти по някакъв начин, че започваш да слушаш повече дясното си полукълбо? Отключи ли някакви неподозирани за теб самия възможности? Надявам се. Малко поне. На практика за това всъщност посветих живота си на тази работа, защото направих някакви промени до някъде хранене, му казваме ние, но това е сериозна промяна в биохимията. И знаем, че мозъка е много чувствителен на промени в биохимията, така че да, бавно се променяха мислите ми, начина по който мислях. И затова това, което върша в момента, имам повече картинки в мозъка, как работят нещата. От това ми е по-лесно да видя по-пълната картина. Не мисля, че това е изцяло решението, което хората могат да поемат, но има промяна, бърза е и тя до някъде сваля тези ограничения, които ни налага новата биохимия. Дава ни се възможност малко по-добре да функционираме. И за това смятам, че това всички могат да го направят, да започнат да обръщат процеса. Вие споменахте милиони години, добре, стотици хиляди години, да речем, еволюция. Това специално състояние, за което говоря в момента, е наистина биохимията от развитието на плода през живота си. Това можем да го променим в рамките на поколение 2, макар че проблема е бил доста по-дълъг. Така че аз съм оптимист. Това не е нещо, което ще отнеме хиляди години, ако се заемем. Можем да дадем няколко примера, пази Боже, да се случват по този начин нещата, но все пак за насилствено откъсване по някакъв начин на лявото полукълбо, на работата на лявото. Знам, че ти даваш такива примери. Едно дете, което е простреляно и по този начин се неутрализира. Разкажи за тези примери. Интересни са. Доста примери има, които съм цитирал в книгата, за да покажа модела за това къде е напредналата функция. Не съм срещал все още случай, където да имате сериозни увреждания на дясното полукълбо и оттам да се получат прекрасни способности заради лявото. Винаги е обратния случай. И примерите, които и вие цитирате, те са крайни. Разбира се, когато имате увреждане на мозъка, то много често е фатално. Но понякога, когато е повредено лявото полукълбо, хората не само оцеляват, но могат и да разработят богата гама способности, които са нямали. Шокиращи способности. И това се чудим защо изобщо е възможно. Защо ние явно сме разполагали с такива способности, но сме нямали ежедневен достъп до тях. И вече в момента, в който се повреди лявото кълбо, те се появяват. И затова цитирам тези ключови моменти, много силни, за да видим как стоят нещата. Нека да разкажем конкретния пример. Това, което казах за момчето, куршум унищожава лявата половина на мозъка. И той развива удивителни способности, свързани с чертаене, изключителна точност. Каква беше точно историята на това момче? От това, което си спомням, аз тъй като много повече случаи съм цитирал, надали ще запомня всичко, но това е типично. Вие имате повреда в лявото полукълбо и поне според мен това, което се е случило, е, че този контролен механизъм е бил премахнат до някъде и вече това, което ние считаме за сериозно развитие, логиката, говора,
те много бързо биват заместени и то биват заместени с 10-100 пъти по-добри способности. И вече виждате примери за хора, които стават не само хора на изкуствата, но и невероятни хора на изкуството. Например, с фотографска памет. Разглеждат сложен пейзаж за няколко секунди, връщат се и го възпроизвеждат прекрасно. Има същите случаи с музиката. Хора, които имат много точен тон, нямали са го, нямали са обучение. Да. Боже, аз съм толкова немузикална, колеги, и работите с човек с пълен превес на лявото полукълбо. Очаквайте всичко от мен, включително и насилие. Шегувам се, но сега има интересни примери, които наистина можем да видим. Едно видео ще видим заедно с зрителите ни при хора, при които наистина се е случило това, да се отнеме по една или друга причина доминиращата функция на лявото полукълбо, да видим какво се е случило с тях. Преди 3 години 21-годишната рускиня Тася Сидорова получава тежка мозъчна травма вследствие на катастрофа. След 4-часова операция лекарите успяват да спасят живота й, премахвайки лявото й мозъчно полукълбо. Въпреки това, шансовете, които й дават за възстановяване, са минимални. Първоначално дъщеря ми беше като зеленчук. Лекарите не вярваха, че ще оцелее, но аз не можех да го приема и само стоях до леглото й. Молех се и говорих. С помощта на майка си Тася започва да се възстановява. Бавно започва да ходи и да говори, а скоро след това започва и да скицира, макар че никога не е имала влечение към рисуването. Майка й забелязва колко добре се справя и я стимулира да продължи, купувайки четки и бои. Така Тася открива неподозираният си до този момент талант. Преди бях десничар, но вече рисувам с лявата си ръка, защото след операцията ми е трудно да боравя с дясната. Въпреки това, преподавателите ми в колежа казват, че съм една от най-добрите в класа. Не по-малка промяна се случва с живота на британеца Томи Макхю, който преживява мозъчна операция на 51 годишна възраст. До онзи момент животът на Томи е преминавал предимно в употреба на наркотици, участване в побоища и престой в затвора. Всичко това остава в миналото, когато един ден се налага да го оперират вследствие на изненадващ мозъчен кръвоизлив. След операцията, при която отстраняват част от лявото му полукълбо, с Томи започват да се случват странни неща. В първите 3 месеца той може да говори единствено в странни рими, а след като това преминава, мислено започва да вижда безкрайно слайд-шоу от изображения. Неспособен да спре потока от думи и картини, Томи усеща нуждата да ги излее на хартия, платното или в скулптура. С времето новата му страст започва да става все по-изразена. И така, със скоростта на Микеланджело, Томи успява да изрисува всеки сантиметър от къщата си с стенописи, включително таваните и пода. Освен всичко останало, Томи споделя, че след като е открил талантите си, се е превърнал и в по-добър човек. Погледнете тези ръце. Тези ръце са на човек, който редовно ги е обливал в кръв, участвайки в пиянски побоища със случайни хора. Много повече харесвам живота, който водя сега. Защото днес съм човека, който трябваше да бъда още преди 40 години. Подобна страст по рисуването застига и американеца Джон Саркин, когато на 35 годишна възраст получава инсулт и се налага да премахнат част от лявото полукълбо на мозъка му. Преди това Джон никога не е проявявал талант или усет към изкуството, а в един момент толкова се пристрастява, че дори се случва да прекъсва семейни вечери, за да скицира нещо, което му е хрумнало. А в моментите, в които няма боя, го прави с картофено пюре. Аз съм истински късметлия, защото сега мога да видя смисъла в живота си. Може ли да се каже, че сега си човека, който винаги е трябвало да бъдеш? Да. Изненада ли те някой от примерите? Не, аз съм виждал много от тези примери. Има и други. Разбира се, не предлагам, че трябва сами да си повредим лявото полукълбо. Но тези примери са изключително показателни за това
къде всъщност е по-напреднал нашия мозък. И всички тези хора, за които става дума, те са изпитвали липса на биохимията, която е необходима. И това, което се е случило, е нещо много дълбоко. Разликите преди и след са сериозни. Не само като способности, но и самата психология на тези хора. От агресия. Те преминават в неагресия. И това всъщност е основният ми интерес. Защо хората са станали толкова агресивни? Защо толкова вреда носят? И ако това се дължи на по-примитивното ляво полукълбо, ние трябва да се занимаем с проблема. Ти се занимаваш с този проблем, опитваш се да докажеш теорията си преди време с един доста интересен и даже ми струва малко опасен експеримент, или поне екстремен, ако не е опасен. 11 дни безсъние. Първо, защо безсъние? Безсънието изключва ли лявата половина? Какво се случва? Разкажи ми въобще за експеримента, за преживяванията ти най-вече по време на експеримента. Съвсем накратко, идеята ми е, че имаме по-примитивно и по-напреднало полукълбо. По-примитивното са му слаби батериите. И за това трябва редовно да се презарежда. Ако му отслабнат батериите, се чувстваме уморени, раздразнителни ставаме, започваме да говорим неясно и ни се спита, ни се плаче. Това е стандартният модел. Затова ми стана интересно какви са традиционните подходи. Например, ако дълго време будувате, можете да навлезете в съвсем друга фаза. И си казах, добре, това не е труден експеримент. Някъде средата на 90-те направих много опити с липса на сън 6-9 дни. И точно това, което те казаха, аз го открих. Става ми много отмаляло, не е приятно, но тогава се хранех по друг начин и след време умората започваше да изчезва и започвах да се чувствам сега не прекрасно, но по-добре от обичайното. Започвах да работя по друг начин. Очевидно имаше силен механизъм тук. А това се споменава в много ранни текстове. Още в Гилгамеш сходни традиции са съществували. Това са историите за тези начинаещи в духовната пътека, които се опитват да намерят просветление. Един от последните тестове е бил да оцелеете 11 дни и нощи без сън. Така че ако се замислим за човешкия сън, може би имаме някаква двойна система. Една, която има нужда от батерии, друга, която батериите и все още не са използвани, но са силни. И става разумно да погледнете хора, които са много талантливи. Те са маниакално депресивни, понякога спят много и нищо не правят. Когато станат креативни, тогава не се чувстват уморени и те не спят. Имате примери през историята за хора, които са считани за гении. Те обикновено не спят кой знае колко много, така че какво се случва там? Или другите примери, например, сомнамбулизма. Какво става това? Явно има сложни неща, които вършите докато уж спите. Може би пък само една част от мозъка ни спи. Да, точно. И това всъщност беше идеята ми, като се лиша от сън, вече да изморя слабите батерии на лявото полукълбо, да мина отвъд точката, когато то може да ме контролира целия. Естествено, то се ядосва, противопоставя се, лъжете, казвате, виж какво, лягай, защото ще умреш. Но ако го пренебрегнете, по някое време се откряква вратата и казвате, о Боже, тук има нещо съвсем друго. Това ми беше интереса. И тези 11 дни, това беше няколко години по-късно, събрах си всичките идеи после в книга. Търсех някакъв случай, от който да се възползвам, за да привлека внимание, защото хората обичат записи. Спомням си един млад човек, който 11 дни беше изкарал без сън и имаше вече регистрирана тази ситуация.
И си казах, да, ето къде мога да се насоча. Четох за неговия опит. Той се мъчил се човека. Приятелите му са го носили буквално, защото е бил като труп. И си помислих, добре, моя опит, промените в биохимията, знам, че мога много по-лесно да се справя с това. Не, че няма да съм уморен, но знам, че мога часове наред да се чувствам добре, дори ако не съм спел 5-6-7 дни. Така че си помислих, това ще е интересно упражнение за привличане на вниманието на обществеността и затова го направих. 11 денонощия и още 2 часа, за да му щупа рекорда на момчето. Имаше периоди на умора, но имаше дълги периоди, когато онлайн водех дискусии, без да съм спал 9 дни. И общо взето мина добре. Замислям се, докато те слушам, че понякога точно в моментите, в които заспивам, аз съм човек, който пише понякога за собствена консумация, са ми хрумвали най-хубавите неща. Понякога ме домързява да стана да ги запиша и ги забравям, но понякога нещата, които съм написал, най-хубавите са се раждали точно тогава, както и решение на някои сложни ситуации. Понякога изведнъж ми светва какво е решението точно в момента, в който заспивам. Може би съм приспала леко лявото полукълбо и дясното ми гениално полукълбо успяло да вземе превес в тези моменти. Мисля, че сте абсолютно права. Това е класическото хипнагогично състояние, го наричат. И това, което става, лявото полукълбо е уморено, то започва да изключва, опитва се да накара и дясното да изключи, да се стои в мазето, но има един малък прозорец, когато светлините отляво са угаснали и повечето от нас получават тези кратки проблясъци на прозрение. Освен това се усещаме в много приятно състояние. Естествено, той изчезва, защото заспиваме. Ако имате късмет, можете да се упражнявате и да удължавате периода на откъкнатата врата. Това си иска упражнение, това е като медитацията. Просто оставете се да заспите, без да заспите. Вие залъгвате лявото полукълбо. Все едно, че лъжете своя тъмничар да ви остави още малко светлината запалена. Права сте, много хора го усещат това. То е нормално. Защо? Защо винаги, когато заспиваме, тогава ни хрумват хубавите неща? Защо не ни хрумват постоянно? Защото лявото полукълбо няма този капацитет. То е глупавичко горкото. Нали? И имаме този гений, който го държат в мазето. Да, да. Всъщност, нека кажем, че това с безсънието не го препоръчваме на хората и всъщност би могло да е опасно за здравето, особено за неподготвен човек, така че... Но пък има други начини, с които можем да намалим доминиращата функция, роля на лявото полукълбо. И сега ще кажем какви са те. Някой, ако иска да опита, нека го направи. Тук имаме конкретни съвети, които сме написали. Цветане, само ще те помоля да превеждаш. Първият е диета сходна с тази на приматите от чай, пасифлора, лайка или смокини. Само да дойдем на тези маси. Ето тук имаме една маса, която може би е подходящата диета, ти ще кажеш, или да не я наричаме диета, начин на хранене, на живеене. А тук са чайовете, които цитирахме в тази първа точка. Да. Това ви дава тази сложна биохимия, този начин на хранене. Всеки от тези плодове е много сложен. Изключително сложен орган. Нали, аз пак казвам, това е половия орган на растенията. И той е пълен с сложна биохимия. Така че винаги, когато започнете да заливате и тялото, и мозъка си с тази биохимия, той започва да работи по друг начин. Това е основата. Не, че е целият отговор, но е поне някаква основа, от която да тръгнете, за да може мозъка да работи малко по-добре. Това ще е едно много добро начало. Този чай, лайка, пасифлора, смокини. Добър вариант. Да. Има добри химикали като система, които стимулират мозъка.
Както вече казах, така или иначе лявото полукълбо работи на максимум, което си е впечатляващо. Вече всички допълнителни функции са в дясното и тези са продуктите, които ще започнат да го събуждат от дясно. Добре, втората ни точка, само да може да превеждаш, използване на техники като медитация, тайчи, йога, мандала, музика. Да, това е следващата вече. Да, така е. Това е основата. Сама по себе си тя ще даде за повечето хора някаква разлика. Ще започнете да се усещате малко по-спокойни, по-творчески настроени, но все още съществува проблема с тъмничара. Може да сте вкарали малко гориво в дясното полукълбо, но все още имате доминация на лявото. Така че нещата, за които вие говорите, ще започнат да открехват малко повече вратата. Медитация, да. За повечето хора това е едно безопасно място, където да започнат. И помислете си за тези традиции, които говорят за важността да спреш този бъбрещ глас в главата си. Защото той се доминира от лявото полукълбо. Той се бъбри по цял ден, за да остане контролиращ, но повечето от братвежите му са нищо повече от това. Повечето хора, с които говоря, това бъбрене много често свързано с страхове. Симптом на ментално нездраво състояние. Да не говорим, че ние рядко искаме да споделяме това бъбрене с хората, защото е еднолудничаво. Ако започнете да медитирате или другите подходи, затихва малко това бъбрене и разрешава вие повече да мислите. Само да кажем, че виждаме мандала, прекрасно нещо. Ело да отидем с теб тук при тази маса, защото има прекрасни, цветни пясъци ли са, колеги, кварцови, какво са, с които... Само мини от тази страна. Ще ми се да ни покажеш как по този начин можем да работим за това да потиснем лявото полукълбо. Това, което бих предложил при всеки подход, включително изкуството, е да се опитате първо да се отпуснете, да не си налагате правила и да работите с по-лесни, по-плавни форми, без някаква твърда схема. Нека извивките сами да се получат. Същото е с танца, с музиката. Това са нещата, които стимулират дясното полукълбо. Лявото е по-схванато. То си обича кутийки, квадратчета. При музиката обича отчетлив ритъм, а вие, ако искате по-свободно, по-плаващо да се движите с... Рисуването е същото. Нека да се движи само. Мозъка ви ще се противопоставя. Но ако вие се отпуснете, ако не се притеснявате за крайния резултат, рано или късно, ще видите много интересни схеми, които се получават. Как се получават? Като казваме това за кутийките, аз си мисля, че точно лявото полукълбо ще ми каже сега какво го ръсиш този пясък, както ти падне. Подреди го, гледай да има хармония, тук да е единия цвят, тук другия, да създадеш някаква форма. Естествено, че това ще направи, но формата... Това, което той може да направи като форма, е много ограничено. Ако имате доверие в процеса, ако се отпуснете, имате повече доверие на себе си, дайте си време и ще се получат различни форми. По-напреднали, по-сложни форми. Дайте си, сега не мога да си дам време, но все пак ще опитам. Защо почвам с червено, дори не знам. Не дайте да мислите. Нека движението само да се получи. Вече помислих преди това. Грешка. Направи ти нещо без да мислиш. Ти си успял все пак да надскочиш лявото полукълбо. Да се надяваме. Не съм използвал такива материали до сега, честно казано. Аз също. Това, което предлагам, не знам как ще се получи. Просто ще се опитам да се отпусна и да не следвам някаква закована идея, да не мисля какво ще се получи в крайна сметка като образ, да нямам план в главата си. Ще се опитам да не мисля кой знае колко. Това с фломастер щеше да е по-лесно. Да, определено. Certainly.
Малко нескопосано ще се получи, защото леко се притеснява мозъка ми. Добре, няма да го мъчи много мозъка ти, но... Сега ще поработя и аз до теб само, за да видя как се получават неща. Поръсих и върху червеното, не исках лявото. Каза, защо направи сега тая магария? Точно това е гласа, Да, това е. който е част от нашата лудост. Добре, докато си редим с теб мандала, другото, всъщност третото на таблото е намаляване на съня. Всички специалисти препоръчват повече сън. Намаляването на съня, в крайна сметка, се оказва, че е добро нещо. Има данни, че хората, които са силно творчески настроени, обикновено спят по-малко. Но естествено, че се притеснявам да съветвам хората, а и вие да съветвате хората да си го налагат този режим. Защото той е много силен, въздействащ подход, който може би има нужда от малко повече проучване преди да се приложи. Естествено, има разкази, че ако минете на по-естествено хранене, каквото вече обсъдихме, съвсем автоматично няма да имаме нужда от чак толкова много сън. Може би ще спите 2-3 часа по-малко на нощ, ако минете на такова хранене, и това е добро начало. И пак ви казвам, тези хора, които са биполярни и маниакално-депресивни, които минават през тези състояния, когато не могат да спят и да искат и стават силно творчески, така да се каже. Голяма красота сътворихме. Просто... Поне е някакво начало на нещо. Накрая започна да ми става приятно и започнах да спирам да мисля, но съответно започнах... Професионалиста се обади, свършва ти времето, стига си играла. Да, така. Това е като медитация, всъщност. Да, наистина би могло да е. След като тук пред камерите в един момент започна да ви става приятно, стигнахме до последната точка, нещо, което признавам си, не бях чувала и дори не знам какво точно е, и сега ще го цитирам. Транскраниална магнитна стимулация. Какво представлява? В книгата съм писал за още един пример за това, което се опитах да направя. Да направя картина от отделни елементи, като всяка част на пъзела е интересна. Когато го съберете, пъзела се получава картина. Това той всъщност през черепно магнитно стимулиране. Има един човек, Алан Снайдер, който най-много е работил в тази сфера. Сигурен съм, че и други хора има. Но на него му хрумва идеята. Виждаме кадри, само да кажем, от въпросното. Преди около 15 години се заинтригувал от идеята, ако можем да потиснем лявото полукълбо поне малко, ще бъде ли възможно да освободим част от потенциала на дясното? Разбира се, много хора си мислеха, че това е лудост, но когато той започна да експериментира, но се получиха много интересни резултати. Хората започнаха да дават поне сигнали за тази повишена креативност. От моя гледна точка, всички субекти, които той използваше, нямаха правилната биохимия. И затова не бих очаквал някакви невероятни резултати, но поне някакво малко свидетелство за това, че ако потиснете леко лявото и започнете първите проблясъци да се появяват, вече имате надежда. И това проучване ви дава насока, защото е в същата насока. Не, че поврежда лявото полукълбо, но е сходно с потискането и давате същия интересен резултат, който е много обнадеждаващ. И ние се надявам, дадохме съвети как да потиснем малко лявото и да дадем възможност за превес на дясното. Всъщност,
баскетбол самото има много възможности. Много благодаря за това гостуване. Беше интересно, сигурна съм и за зрителите. Веднага след рекламата продължаваме с едни красиви момичета в студиото ни, които като